Пиш. Здравейте, господа. Здравейте. Изгасителятера. Офицери Ванянев от Лос-Анджелес Police Department, шофьорска фишка, лична карта, шофьорска и Да. лична карта, Ето, вземи. и лична карта на Юсуф. Ето. Изгасете музиката. Ама... Моля ви се. Казах нещо. Да усилям. Ще пише минаване на червен. Какво е? Не е вярно. Минаване на червен светофар. Аз съм детонист. Я отбий TV. Я отбий TV. Извинявам се. Не, отбий. Сега ще чака TV. Така ще... Само слушахме песечка. Тъпякам ли? Ще дойде техния ред, няма се притесняваш. Мите ли майче да не Нищо, таман. Ще го спасиш. Кажи си последните думи. Казваш ли ги? Аре, двамата скачаме. Ще видиш ли колегите? Юсуф, махай се, Не. тебе ще бутна. Бутни го, колега, бутни го, мълната колега, Юсуф, бутни го, Юсуф. Няма той ме, брат. Ще Чакай пише сега да колегите. снимам, ще го праха на шефа, че... Митко, Юсуф, чакайте. молята, бутни го, Юсуф, молята, бутни го. Ще пише Няма, че колегите. без ти ми дължиш и ни 10 000. Аз не те Няма. дължа. Няма да ги забравя, ей. Ще видиш ли колегите пак? Да. Дреше на отгоре. Чао. Аре, Тука, на къде? напред към магистрала. Добре. Едно. 3, 2, 1, старт! То страни. Давай, тук. Аз ще го изпреваря. Виж, пречи ми да го изпреваря. Някой пусти, бе! Пусти, бе! Браво. Браво. Аз си го открадна. Хайде! Крадец! Падете го. Бягай, бе. Ти не мога да се грижи за мен. Пускай. Не ме би. Как да стане Раймонката ми е нещастник такъв, как не те срам, бе? Майка ти не те е възпитала, какво стана, бе? Чакай. Абе, ало, ей! Маймунчо. Чакай, Маймунчо, добре ли си, бе? Маймунчо. Няма да караш повече. От сега ти кажа. Защо? Няма да караш повече. Ти назаби вензи от слънце. Раймонката ми, бе! Тихо пак ти, бе. Не, тук стой. Не мога да влезеш. Оф, маймуно. Спортни колите не. Искам. Ще ядем някаква ладичка да караш. Юсуф чу Купете ми ладичка. Аз имам. Няма нужда ти купувам. Подарете ми. Ти нямаш пари, бе. Те са ефтини. 4000. Какво са пари? Давки фурио. Какво е това? Капни, защото... Като си бил малък, нали докторът ти дава бомбонки като си шушка. Да. Да не се Еми, ето. притеснява, да. Да си давам Супер. бомбонки. Това е доктор. Това е доктор, Къде мога да те похваля, докторе? На шефа? Къде е шеф? Еми, в момента май го няма. Добре, кажете ми вашите имена.
Митко Иванов. Митко Иванов. Добре. Жив и здрав, господине. Само една визитка, ако може. Имате? Да, бе. Ето, заповядайте. Мамка, много сигнали. Митко Иванов. Еми, лека работа и пожелавам. Мерси, господине. И Митко Иванов, така, Да. ще ви похвалим. Много благодаря, господине. Жив и здрав да сте. Ето, това е доктор, брат. Да. Че един приятелска си профит, аз не казах 30к. 30 ли? 30к струва. Добре. Или 30 или 15 ще кажа. А почти съм сигурен, че е 30. Със сигурност не е 15. Извинявай, Да. какво правим? Опа. Опа. Вече, че ти извадих малкото. Това малкото ли трябва да? Малкото е, да. Опа, не се аз вече не се занимавам с тези неща. Майки излезе работа. Май ме викат вкъщи, да. Така. Господине, може малко да вижте. Лепенката на Спайдърмен ли? Не, искаш на Спайдърмен? Да, моля. Добре. Абе, не бе, имате ли на тези патрулки са по-хубави, моля ви? Абе. Така. Благодаря, господин. Тази ще ти е хубава, много ще се напомня за мен, да, Таджо. Всяко да правим, той дай съм тук. Идват към мене. Няма да горя. Ако ще спам правилото. Старши. Кажи, старши. Какво правиш то срама, ме? Чакам един приятел. Я тръгвай, че тук имаме обърна къща. Тръгвай. Тръгваме. Извинявам се. Тръгвайте, казвам. Тръгвам. Не, слушай, снимите. Дай бе, чао, ще припадна бе. Дай ми е, бе. Дай ми е. Колега, ще припадал. Черно дейновчите. Че да ми кажа? Дай ми, бе. Ела в туалетите. Колега, дай ми, не мога да не виждам нищо. Ти не колега. Ето, май се представям си цигара, май си не спирам вече, ще кажа мама. Не може? Моля ти, дай ми я. Не може? Не. Отивам да кара шефа. Няма вите, спираме ги вече. Виж кой да пръчи тук. Моля ти се. Стидай. Тук са ти казали за една цигара са 300 штука. Гледай. Виж какво приличаш. Да, цигара са тук, са тръскаш. Безстрастен така. Моля се. Чакай да снимам. Даже ме реших. Не. Пак падни. Няма да падна. Сега следващия. Здравейте, казвам се Митко Иванов. Няма опаквания и оправата е супер. Така.
Добре, благодарим. Следващия. Писвате кога нямате... Шефте, Кажи. извинявам се, може ли се върна по-гъстро? Няма да правя повече. Ще мълча обещавам. Връщай се. Мерси. Канал. Значи, застреляха го няколко пъти в главата, както виждаш няколко пъти в тялото, в капачките, щупиха му няколко кокала, мисля, че. Нагълта се с вода, доколкото знам. И не знам какво друго, няма да лъжа. Директно за моргата и кама само. Няма нещо. Много е да бъде на пуст. Какво им? Мали. Много интересно. Не, ако му те задвижите, отидете там. Отидете там да махнем куршумите. Много тихо се чуеше, знам, брат. Събраха... Но съм ме. А ти верно пишеш нас. Кой кажеш? Но съм няма нищо. Така, спокойно, аз съм медик, ти не си. Лягай. Да, даже бех изклан. Забелязахме, да. Какво? Я заключи вратата да не избяга от фактура, нали знаеш? Споко, аз съм разници, няма да збя. Ко? Да, също Еми не мога да... Те, не те чувам, те че направо... Да имаш, да виждаш, да имам куршуми по главата някъде. Ми той каза, че има... Да, Не виждам, знам ти какво помниш, ама... виждам. Имаш на рамото даже. Ами, медика нали каза, бе, брат, момен ли си къв си ти? Че? Момен ли си? Аз ми, че съм мълен, че си върша работа, добре. Не ти, Момен бе, ли кой си, бе? говори на тия, мълчи там. Ко? Я пак Али, айде. Искаш да ви кажа Няма чингет? се държиш на медика. Искаш да ви кажа чингет? Прави ли се? О, не. Какво не? Клизма трябва... Не съм добре. Чай. Сигурен. Леле, къде ли е този? Колеги, то с май избяга. Бе, няма ми пишеш фактурата. Искаш да ви? Какво вика няма ми пише фактурата? Я го да върши компания да видя. Се го завръзвам, брат. Ако не спреш, ще ти пиша 2 бона, да знаеш. Ти трябва да му пишеш 8 за това, дето му се случи, бе. Нормално, също му пишем. Бяга фактури, обиждама. Приятел, не знам защо смислите, че ще избягате. В смисъл, Напишеш ли ми 2 бона, тежко ти го. имам право, шефката сама ми казва. А? Спокойно, аз тук ще напиша. Напишеш ли ми 2 бона, ще бъдеш уволнен пак за това. Само това ти гарантирам. Добре. Само гледай. Ари, възпитай го. Година е какво. Само гледай как ще бъде уволнен пак. Добре да знаеш, няма да си сигурен. Няма нищо. Спокойно, аз познавам шефката. Затруж за мен. Не знам какво такова ще на този медик, ама този медик най-много го харесвам от всички. Мерси. Яко го заплаши. Чакай, че пишем дълго досие. Ако избягаш още един път от фактурата, като излезеш от болница друга, ще се наложи да ти пишете. Ари. Разбирам защо искаш да му пишем толкова много. Не бе, буквално го разстреляха, не знам какво говориш, даже го наръгаха. В смисъл, виж, Еми, това го наръгаха, ама не знам откъде го е. Съм в дома аз. Мите, какво правиш? Мите! Няма да ме сгоня, няма да се тръгва от тука. Сега Мите! Мите, спресал, Нападу редели всегда. Гледай, ти по-бавно не можеш ли? Това е, брат, аз само го путах. Да го оплажа. Бавайте от тук,